Предизвиквате ни да обзаведем цял апартамент до 9800 лева. Дадено. Първото нещо, което ми е много важно за един апартамент, е трапезната маса, така че ще започна с нея. Мисля, че вече си харесах една и дори има и столове към нея. Това е трапезна маса Рион и трапезен стол Ралф в цвят маслина. Смятам, че доста добре би подхождало на един по-класически, но пък модерен апартамент. Така, тази трапезна маса Рион е 229 лева, а столовете към нея са 135 всеки. Доста добро начало. Да продължаваме. Какво е един дом без удобен диван, на който да се събира цялото семейство? Така че нека сега да разгледаме и за дивани. Този ми допада, но може би ще се бие малко повече с столовете и трапезната маса. Може би ще се спрем на нещо в неутрален цвят. Ето този ми се вижда много подходящ. Ъглов комплект, модел Мадрид, 1904 лева. Секция. Забравих и секция към дивана. Ето тази. Всъщност, мисля, че ще е подходяща. Секция Итали, 1019 лева. За да завършим това пространство е добре да си харесаме и една пълна масичка, така че нека да огледаме. Може би нещо, което се връзва и с трапезната. Ето тази, например. Феранте за 339 лева. Продължаваме с следващата стая, а именно спалнята, така че да разгледаме. Мисля отново да бъде нещо в тъмната гама с неутрални цветове. Например, спалня Сити 7081. Към нея има също скрин и гардероб. А цената за целия комплект плюс матрака е 1622 лева. И остана да изберем последния елемент в един дом, моето любимо пространство, кухнята. Да разгледаме няколко. Тази е супер, но е доста над бюджета. Ето тази, мисля, че би била доста подходяща. Това е кухня City Cream Glance, 3262 лева. Извинявайте, колко ще ми струва всичко това? Секунда да пресметна. 9415. Даже и ми остават пари. Предизвикателството е изпълнено. Очаквам още такива.